Шпича и ще задаваме неудобни въпроси на хората. Неудобно. Хората ни жертва. Добре, дай госпожо. Може ли да ви задам един въпрос? Въпрос. Кое е по-тежко? 1 килограм памук или 1 килограм желязо? Този въпрос, как ще 1 килограм памук, 1 килограм желязо, и те са равни. Вашия отговор е правилен. Щом е по 1 килограм, само че памук е много повече, за да е 1 килограм. Благодаря. Да потърсим следващата ни жертва. Давай. Може ли да ви задам един въпрос? Кое е първо? Кое е първо? Яйцето или кокошката? Този въпрос няма отговор. Добре, тогава по-лесно. Ако баничка и боза струват общо 1,10 лв., а баничката е с 1 лев по-скъпа от бозата. Колко струва бозата, колко струва баничката? Не общо. Колко струват отделно. Един и 10 струва заедно. Да, общо. Баничката е с 1 лев по-скъпа от бозата. Какво? Аз сега. Не мога да задам. Пишем. Колко левче? Кое? Баничката? Не. Баничката е Не. Малко по-скъпа. много. Много мъничка. Лев и 10. Не. Лев и 10 е общата сума. Аз си купим и баничка, и боза. Баничката беше с 1 лев по-скъпа. Да. От боза. И вашия отговор е? Знам. Заравнихте ме. Предавате ли се? Да. За жалост не може да кажем какъв е отговора. Може да предположите долу в коментарите. Кое е по-скъпо? Кое е по-тежко? 1 килограм памук или 1 килограм желязо? И двете са еднакво тежки, защото са по 1 килограм. И вашия отговор е верен. А може ли още един въпрос? Това е по-трудно. Влизате в магазин, купувате си една баничка и една боза. Баничката е с общата сума е 1,10 лв., а баничката е с 1 лев по-скъпа от бозата. Колко е бозата? Кажи, че 10 Кажи, че 90 стотинки. Това е 1 лев по-скъпо. Не. А колко? Да ви отговорим, защото... Няма отговор на този въпрос. Има отговор. Няма отговор на въпроса кое. Ай, сега толкова се трудно да бъде. От другата страна де. Човека не можа да отговори на втория въпрос, но отговори правилно на първия въпрос. Браво на него. Знаете ли, госпожа, може ли да ви задам един въпрос? Ако не ви отнема много време. Кое е по-тежко? 1 килограм памук или 1 килограм желязо? 1 килограм памук. Да. Отговор е грешен. Влизате в магазин и си купувате баничка и боза. Баничката е с 1 лев по-скъпо от бозата. Общо сте ги купили за 1 лев и 10 стотинки. Трябва това много да ми се. Не много ми се да. Ето хора, виждаме, че жената не успя да отговори на въпроса. Може да му дадете палец нагоре, да напишете долу в коментарите какво мислите по 4-те ни въпроса. И ще се видим, когато се видим. Чао!